Ами, да започваме. Темата е поглед от ъгъл от 361 градуса. С заглавието, под заглавието, произход на човека. Има ли човека извън земен произход? Малко странно избрана тема, бих казал и тежка тема, защото ще изисква на моменти много внимание, за да от ваша страна, за да проследиме някои връзки. Предварително казвам, че аз не съм фен на конспиративните теории и поначало съм така гледал с лека усмивка на така наречените конспиративни теории, но с годините се натрупват неща, които почват да променят гледната точка на човека. Към темата можем да подходим по три начина. Това, което ще ви кажа, едното е да се приеме безрезервно. Другото, да се каже, абе, това са глупости и да спрем до там. Третото е да изследваме това, което ни се дава като информация и това, което и аз ще ви дам като информация. Най-стария мит за създаването на човека не е в Библията. Той е отразен в шумерския епос. Според шумерите, човекът е създаден от извънземни, които са долетели, и от местни получовеци, и техни представители са създали този нов вид, който сме ние. Дошли са от планетата Нибиру, а тия, които са кацнали, се наричат Анунаки. Това е съвсем накратко, нали, шумерския бит, мит. Между другото, Шумер е една цивилизация, която сякаш е възникнала от нищото. Няма езика и няма нищо общо с всички други, които са възникнали последствие. В същия момент един бум развитие на не само на земеделието, строителството, астрономия и математика. Това, дето ние имаме разделени минутите на по 60 секунди, часа е пък на 60 минути, деня е 24 часа, тези деления идват още от Шумер. Също и кръга, който е разделен на 360 градуса. Един писател, Зекария Сичин, преди може би 30 или 40 години, това е американец с руски произход, написва няколко книги за появата на човек. Преди това обаче той разглежда стотици хиляди плочки в Шумер. Всичко при тях е било написано, което е стигнало до нас на глинени плочки. И разчитайки тези плочки в продължение на години, той написва една своя версия за възникването на новия човек. Малко по-подробно, планетата Нибиру е планетата Хикс в нашата Слънчева система. Тя е десетата планета, която ту се появява, ту изчезва. Според шумерските записи, тази планета прави
обиколка и на 3600 години се доближава до Земята, преминава, след това пак се отдалечава и след 3600 години отново се приближава. Според това, което е разчел, първото идване на извънземните е било преди около 445 000 години. Те не идват тук на разходка. Явно, за да дойдат, тяхната цивилизация е била много по-развита, отколкото и нашата. Те идват тук за полезни изкопаеми. Защото най-вероятно, както и при нас, започват свръхразвитата държава, свръхразвитата цивилизация започва да консумира много природни ресурси. Идват, но първите, които започват да работят, много бързо умират. Защото условията, първите анунаки, условията, на които са подложени тук, са много по-различни от условията от планетата, от която идват. И тогава, дори някъде пише, те вдигнали бунт и управителите на Нибиру вземат решение и от местните хуменини, това са Homo erectus, и техни представители създават един нов човек. Или, казано така на жаргон, има много белези, че ние сме мелези. От една страна това е представител на Земята, който издържа на тези условия, но е с много ниско развито интелектуално ниво. При тях нивото е много високо, но издържливостта е няма. И затова създават този човек, който да започне да работи вместо самите анунаки. Много е интересно, че Homo erectus се е появил преди 2 милиона години и около времето на създаването на човека изведнъж той започва не само да развива животновътство, скотовътство, а и металургия, което е много, много озадачаващо, защото металургията е един от най-тежките отрасли, за да се добиват метали. Явно е имало кой да ги научи тези нови хора как трябва да се работи. Значи, погледнато в исторически план, те буквално за една нощ, Homo erectus модифициран, но буквално за една нощ се е научил да работи с метали. Това е приблизително един 90 годишен неграмотен старец, който цял живот смята на пръсти, приспива една вечер и на другия ден почва да решава диференциални и уравнения, и интегрални уравнения. Така, в общи линии, това е историята на Сичин за създаването на нас, на тази раса. Аз като един скептик ще ви кажа, ще ви предложа нещо. Дайте времено да игнорираме и шумерския бит, и историята на Сичин. Обаче, трудно можем да игнорираме факти, които науката е натрупала в последните 50-60 години. Всички знаем и теорията на Дарвин. А дали я знаем? Делен въпрос. Нали, която гласи, че ние сме произлезли от
маймуници. Това е най-пазарното тълкование. Обаче Дарвин е казал нещо малко по-друго. Той казва, човека и маймуните може би вероятно имат общ прародител. Като смята, че хоминините това са получовеци, някакви такива същества. Той казва, може би имат общ прародител, общ клон. Само, че от Дарвин до сега все още не е открит този общ прародител между човека и маймуната. И няма да бъде открит, защото човека не е механично продължение на Homo erectus, от който в последствие са възникнали неандерталците. Той е нещо съвсем различно. И започват в тая посока да излизат много несъответствия в еволюционната теория. Преди 500 години великият Леонардо казва, човекът е съвършен, като го гледаш, в него няма нищо излишно, нито кое да добавиш. Оказва се обаче, че даже и гениите грешат. Защото изследователите са открили над 90 излишни органи или функционирани системи в човека, което е огромно число. И тук няколко групи. Първото е излишни органи. Когато погледнем храносмилателната система на приматите, с които уж сме роднини, и храносмилателната система на човека, виждаме само несъответствие. Първо, зъбите. Те имат съвсем друга зъбна конфигурация. Те имат дълги канини, кучешки зъби за разкъсване. PH-то в устата на приматите и на хищниците е киселинна. PH-то в устата на човека е алкална. После, храносмилателният тракт на човека е около 10-12 пъти по-дълъг от тялото му. Човека е всеяден, нали? Но крайното смилане става в дебелото черво. Приматите и хищниците имат много къса чревна система. И това е защото те се хранят изключително с месо, което много бързо загнива. И още един такъв страничен факт. Примерно, ушите ни. Маймуните имат много малки локатори и нямат външни мускули, които да движат ушите. А за тях това е необходимо, защото трябва да се услушват в гората. Човекът, първо, че има много голямо и много сложно ухо и има външни мускули. Даже имах на времето един познат, който това му беше коронния номер да впечатлява дамите. Мърдаше си така ушите. Така, излиза, че всъщност от една страна еволюционната теория твърди, че ние сме братовчеди с приматите. От друга страна излиза, че ние сме наследили от тях качества и органи, които те ги нямат. Те нямат също и апандисит. А човека има апандисит. Това е едната група, другите двете ще ви ги прочита, за да не пропусна нещо. Неработещи мускули в нашето тяло. Имаме мускул от първото ребро към ключицата, което никога не работи. Просто е атрофирало и не знаем защо е там, откъде е.
Няма го и в маймуните. От друга страна, имаме също мускул от лакътя до китката. Той служи за катерен по дърветата, но не работи. Този мускул го има при маймуните. Имаме мускули на краката, които не работят, но те служат да хващаме предмети с пръстите на краката. Да, при някои работят, да. Безполезни от анатомична гледна точка са и шийните ребра. На седми шиен прещен имаме излизащи ребра. И не може да се даде някакво смислено обяснение защо природата ги запазва. При условие, нали, че обикновено се обяснява, в човека има два вида рудиментарни органи и атавистични. Рудиментарни са закърнели, а пък атавистичните, те са били от едно време. Просто ги наследяваме. Поначало седмия шиен прешлен, тук, от анатомична точка, се явява абсолютно излишен, освен той, че има заслугата, нали, така шиите да изглеждат по, когато е дълга шията на една жена, да изглежда грациозна, обаче той много често се превръща в проблем. Тоест, от функционална гледна точка, той е седми шиен прешлен и излишен. Обаче, все още го има в нас. Опашната ни кост е рудиментарен орган. Животните имат опашки, които им служат като бягат да пазят равновесие или пък да си гонят мухите. И сега има някои деца, които се раждат с много дълга опашка. Атавизми са също веждите, мустаците, брадите, окосмяването при мъжете, макар и не толкова голямо. Настръхването на космите на главата и на тялото. Предполагам, че на всеки му се е случвало, като преживее нещо и така настръхва. Това е също атавистичен белег. Забелязали ли сте, като се срещнат две непознати котки или кучета, как настръхват? Това е намигване от едно време към нас. Зъбите, които имаме като мъдреци, са също атавизъм. Последните зъбите никнат около 18 годишна възраст и не означава, че като поникнат човек изведнъж става мъдър. Просто са загубили отдавна значението си, но те излизат и се превръщат се обичайно в развъдник на кария си. Носа, който има човек, погледнато като така функционалност, оказва се, че носа на човека е много по-голям, отколкото му трябва. Защото колкото е по-малък носа, повърхността, толкова по-малко ще бъде атакуван от вируси и от бактерии. Но е запазен. Запазен е големия нос, а в същия момент сме загубили способността си на такова обоняние, каквото имат животните. Изобщо сме една много сложна смесица, която даже имаме и от морски млекопитаещи. Имаме нещо общо и с делфините. Тоест, те като са правили, са взимали, освен гените на Homo erectus и техните гени, са взимали нещо и от тревопасните, взимали са и от делфините. Друга група, която е, според мен, вече е много интересна, това са аномалиите в човека, които вече много сериозно карат човек да се замисли, абе ние наистина ли имаме тук земен происход или имаме извънземен. Първото, Слънцето, което толкова много обичаме. Слънцето не ни заслепява. Ние сме единствения животински вид, който не можем да гледаме Слънцето продължително.
правят опити с котки, с кучета, само така с свива зеницата, тя си гледа котката в слънцето. И не само тя. Тоест, въпросът е, че ако ние сме наследници на, преки наследници на Homo erectus, оттам нататък има и австралопитек, нали, който преди това се е появил, за 4 милиона години, както и австралопитеците, те са от преди 4 милиона години, после са преминали в Homo erectus, за 4 милиона години човек би трябвало да се адаптира към тези неща. От друга страна, от една страна не можем да гледаме слънцето, от друга страна, човека е единственият животински вид, който не може да синтезира достатъчно витамин D. Изследователите на този въпрос казват, вероятно, ние сме от планета, при която слънчевата светлина е относително постоянна и няма такава висока радиация, не са толкова интензивни ултравиолетовите лъчи. Тоест за около 400 000 години ние все още не сме се адаптирали към слънцето. Друга загадка е, че при нас почти е пълна липсата на мигателна ципа, което го има при всички животни. Защо нямаме мигателна ципа? И още нещо много интересно. Човека, къде му са разположени очите? Отпред. Очите ни са разположени напред, като на хищниците, а пък имаме храносмилателна система, като на тревопасници. И затова няма обяснение. Защо? На всички тревопасни очите им са отстрани. Кон, магари и така нататък. Единственото животно, което спи по корем от всички останали, е човека. Няма друго животно, което да спи по корем. Така, опънат по корем. Друго. Единствено човека не може да пие вода от всякъде. Котки, кучета, всички животни в природата, в дивата природа, те лочат от локвата, лочат от локвата и нищо им няма. И още една загадка. Добре, защо е такъв човека, че той не може да пие вода от всякъде? Има нещо, което при конструирането му на него му липсва. Сар. Сар това са човека единствен подложен на сезонно афективно разстройство. Смяна на климатите. Смяна на сезоните. Единствен той, когато дойдат студените месеци, изпада в депресия, а пък като е топло, страда от алергия. При никое животно, даже и при маймуните, няма такова нещо. Другото нещо, което е открито, че ние имаме 25 часов денонощен ритъм. Ние как се движим по 24 часовия ритъм, нали? Но на много места, това съм го чел още при 30-ти на години, доброволци пещерняци влизат дълбоко под земята в някаква пещера и там живеят по 2, по 3, по 4 месеца без часовни, като им казват, айде сега, вие се записвайте според вас кога изгрява слънцето и кога залязва. И според това спът и са будни, спът и са будни. И накрая се оказва, че всъщност между 25 часа и половина и 25 часа е нормалния ритъм на човека. Там, откъдето сме дошли, това е било техния ритъм. Тук се опитваме да влезем в 24-часовия ритъм, денонощен ритъм. И излиза нещо. Защо във всички религии има един ден, събота или неделя, абсолютно задължителен, не се работи. Защо? За да може да се компенсира, да се навакса тази часова разлика.
Защото ние сме социални същества и пренебрегваме все повече и повече вътрешния глас на природата си. Затова, ако имате възможност, когато ви се приспи, бе, може да е 12 часа на обяд, лягай, почини си. След това стани и работи. Но човека като социално същество е влязал в този денонощен ритъм, следствие на което почват да се проявяват още повече отклонения, аномалии в физиологията му, в психиката му. Не говорим за това часово изместване, което допълнително измисля. Защото то дали ще един час напред или назад, ние се в 24 часов ритъм са вкарваме. Имаме загуба на телесно окосмяване. Ако наши братовчеди са приматите, ние знаем, те са окосмени. Защо ние сме така, без косми? И едно обяснение казва, човека е почнал да се облича и следствие на той, че вече е защитен с дрехите, отпада потребността от косми по тялото. Логично, нали? Главата остава отвънка, слънце, дъжд, нали? Тя трябва да е защитена с косата. Тук добре. Но защо тогава е оставено окосмяване под мишниците и в гениталиите? Докато при маймуните, точно на тия две места нямат косми. Друго. Не можем да се ориентираме по магнитното поле. Нямаме чувствителност. Докато не само птици и бозайници, насекомите се ориентират по магнитното поле. Едни пчели, те се ориентират по магнитното поле. И затова сега пък с тези 5G системи, които кръстосват навсякъде, е такъв мор на пчелите, защото те просто загиват. Но човека или е имал такова сетиво. Като казвам, имал, може би, тия, които са дошли, са имали такова сетиво, но са го изключили тук. Или пък изобщо нямаме такова сетиво, ние не можем да се ориентираме по магнитното поле. Всичко друго има усет за магнитно поле. И се ориентира. И другото, ние не можем да предчувстваме природните бедствия. Докато риби, насекоми предчувстват земетресенията. Значи ощетени сме. Значи идваме така сякаш с вързани очи. И четвъртата група, най-сериозните доводи, че ние сме тук, ама май не сме от тук. В човека са открити 233 нови гени. Които гени ги няма като предистория в никой друг животински вид. Защото всички други гени имат предистория. Тези 233 гена сякаш изведнъж са появили от нищото. И не само, че са появили от нищото, ами за да се появи човека като такъв, те са подредени по определен начин, в строго определен начин. И имаше една стара версия, абе каза, какво толкова се чудите, това са мутации. Мутации, винаги, постоянно стават мутации в тялото на човека и на животните, нали, на генетичния апарат, мутации. И понеже този спор от дълго време се води, тук преди две години събират цялата информация, генетична информация за човека и задават въпроса на свръхкомпютър да каже, след като това са случайни мутации, колко време трябва, за да се появят тези благоприятни мутации, за да се появим ние в този съвременен вид. С тези съвременни особености, за които говорихме преди малко. И отговорът е да се появи човек
следствие на 233 мутации, които не са просто сбор от мутации, а са сбор, подреден по определен начин, му е необходимо около 186 милиарда години. А пък нашата Вселена няма още 14. Разбирате ли? Няма. И още нещо. Ние споделяме общи гени, които ги има и в слона, и в мравката, и в банана, и в шипката. Има един фонд, който е общ за всички нас. Така. Други пък са стигнали до един изненадващ извод, че от тези общи гени в човека липсват гени, сякаш са изрязани от някой, около 10 000 бита информация няма, изкарана. Техният извод е, че махането на тия гени е позволило да започне развитието в мозъка на човека. И така, има още съображения, на които вече искам да се спра. Това е започва същинската част от беседата. Аз си зададах въпроса, добре, явно можем да пренебрегнем мита, може да пренебрегнем книгите на Зекария Сичин, но не можем да пренебрегнем този куп от въпроси в науката. И си зададах този въпрос. След като йога е толкова древна система, дали в нея няма някакви белези, дали няма някакви доказателства за това, че ние не сме съвсем от тая планета, ами сме хибридни същества. Отговорът е да. Следващото, за което говорят изследователите, че човека е единственото животно на Земята, което има непълноценно хранене. Айде бе! Homo sapiens има непълноценно хранене. Да, взима и добавки, всичко взима. Един парадокс. Ние, говоря, нали, от името на човеците, които имаме възможност за най-богат избор на храни, да страдаме от недостиг на хранене. Не може да бъде. Така че ние имаме тая възможност и ние го правим постоянно. Постоянно се измислят и нови и нови ястия, и нови и нови продукти. И един парадокс. Животното, човека, който може да си набавя, да си осигури, да си отгледа най-много различни видове храни, в същия момент страда от най-много болести в сравнение с всички животни. Един кон може да яде цял живот, само овес, бяга, нищо му няма. Техният аргумент е, че една част от нас се е хранила с друга храна. Тия, които са дошли отгоре. Те са се хранили с друга храна. Може би понякога така ви се е случило, еде ми са нещо, ама не знам какво. Слушало ви се, да. Защо? Всъщност, човек какво еде в крайна сметка? Енергия. Какво е енергия? Ами това е слънчева енергия. Ние, независимо дали сме вегетарианци, вегани или месоядни, ние ядем енергия. Така. Колко вида енергия, акумулатори на енергия има на Земята? Първият
вид акумулатори, това са растенията. Те какво правят? Приемат слънчевата енергия и я превръщат в химическа енергия. И така, първи тип акумулатори. Това, което приемат те като 100% енергия, едно растение приема 100% енергия. От тези 100%, 20% отиват за дишане, отделяне, за процесите в самото растение. И се натрупва 80% чиста енергия. Втория вид акумулатори, това са тревопасници. Те какво правят? Те ядат растенията. Тази храна, която е 80%, дето е останала 80%, те я взимат като база за 100%. И от тези 100% храна, около 40% натрупват като енергия, останали 60% отиват за дишане, за отделяне, за движение, защото за разлика от кайсията те не бягат, те бягат, кайсията стои на едно място. Изразходват много повече енергия и полезното КПД на енергията при тях спада на 40%. С тях се хранят или хората, или хищниците. И какво правят? Тази 40% енергия, която те консумират, за тях тя се равнява на 100%. Обаче, от тия 100%, те усвояват около 20%. Другото 80% отива също за дишане, отделяне, движение и още нещо. Справяне с токсините, защото колкото по-надолу слизаме, толкова повече отпадъчни продукти има. Хранейки се с тревопасни, те натрупват много повече отрови, отколкото тревопасните, като приемат растителна храна. По тази причина, с изключение там, примерно към Виетнам, Лаос, хората не ядат хищници или Китай. Говорим за белите хора. Вълци, чакали, лисици не се консумират. Дори и дивеча, като го ударят ловците, те го изкисват, защото нали, там месото му не е хубаво. Но никой не яде, говоря за зайци, за сърни, никой не яде хищници. Защо Дънов е препоръчвал да се гледа слънцето по няколко минути? Защото нашите очи не само излъчват енергия, нашите очи са отвор за енергия. И когато умерено, премерено гледаш слънцето и то много малко, защото иначе не можеш да издържиш, започва да влиза енергия, почва да се зарежда с енергия. Директна енергия. Не през растенията. Другата категория хора, всички сте чували за тях, слънцеядите или хора, които по няколко седмици, месеци не ядат нищо. Само вода пият и се зареждат. Знаете, Хираратан Мане, който беше тук при 10 години, той по 7-8 месеца не приемаше никаква храна. Биле под контрол, в смисъл непрекъснато в клиника, наблюдение. Да няма някаква измама. Не. Само гледа слънцето един час и пие вода. Естествено, има хора, които увлечени от тая идея, почват да опитват тия неща и си съсипват здравето. Извода какъв е? Че ние сме същества, които се храним по два начина. Трябва да се храним по два начина. Ние нямаме един начин на хранене. Значи, можеш... Не говоря, нали, за така немърливо отношение, ядеш кот ти падне. Говоря за хора, които прецизно ядат чиста храна. Плодове, зеленчуци, ядки. Значи, можеш да ядеш цялата Менделеева таблица и в същия момент гладуваш. И това е факта. Независимо дали хората са пълни или слаби, те гладуват като цяло. Гладуват, защото им липсва другия начин за хранене. С енергия. В йога има едно понятие прана.
космическа енергия, енергия, тъмна енергия. Все още учените не могат да изчерпат, съдържанието на това понятие прана. Най-популярното е, като правим прана, ама прана, бе, това е кислорода, дето го дишаме. Не, то е само час, но не е, праната. И тука вече практическия въпрос, защото мен ме вълнува има ли практически, не теоретични доказателства, че нещо с нас не е наред от една страна и от друга страна. Има ли в йога някакви жокери, някакви техники, които да са насочени към това? Как човек трябва да си набавя тази храна, която не може да я набави чрез обичайното хранене? Едното е чрез пранаяма. Дишайки, задържайки въздуха, човек започва да улавя и да задържа тази прана. А задържането се налага, защото при обичайното 15 пъти в минута вдишваш и издишваш, праната не може да бъде усвоена. Ето едно от дълбоките основания да се задържа дъха с въздух. Друг начин, по който се зареждаме с прана, е чрез асаните. Говорил съм за това и съвсем накратко. Значи, ние имаме два начина на зареждане с енергия, чрез физически упражнения. Примерно, за да се заредиш с 100% енергия и си спортист, ти трябва да изразходиш 50-60% от моментната енергия, за да си набавиш още около 40%. Значи, плюсът ти, печалбата ти е около 40%. Механизма е този. Тук имаме насякъде в мускулите проприорецептори, които, като правим нещо, те се дразнат и почват да увеличават обмяната на веществата. И почваш да трупаш енергия в митохондриите. Да, обаче ти изразходваш енергия. Така, но като правило трябва да съкращаваш мускулите, за да се появи новата енергия. Йога е много мъдра наука. Тя казва, да, има още един начин да се зарежда с енергия. Това е с статично, изометрично разтягане на мускулите. Защото когато го разтегнеш мускула, тези рецептори пак се дразнят. И пак увеличават обмяната на веществата. Обаче не губиш енергия. Там КПД-то на енергията е 96, 97, 98% и около 2-3% имаш загуба на енергия. Оказва се, че всъщност йога има такива методи, които са много популярни, обаче до сега не сме ги поглеждали от този ъгъл. И още нещо. Има една мудра, която се нарича Кхечари мудра. Другото име е Напхо мудра или Маха мудра, което означава най-велика мудра. Това е, което правехме и на пранаяма, правим и днес. Обръщаш езика навътре и нагоре към небцето. И започваш импулсно да натискаш. В една от най-старите книги на йога, Хата йога Прадипика, пише следното за тази мудра. Когато я правиш продължително време, започва да се появяват първо различни вкусови усещания. Солено, сладко, горчиво, кисело. След което започва да протича нещо, което не може да бъде определено с тези вкусови, но то е, казват, амрита. Древна Гърция, боговете са хранили с амброзия. Амрита, нещо, което потича и слиза от езика надолу в тялото. Това е едното. Самата дума Кхечари мудра означава
мудра за придвижване в пространството на Вселената, за пътуване в пространството. Нерде език, нерде движение. Един друг момент. Когато продължително се прави навхо мудра, забележете, появява се чувство на ситост. Ако си гладен и правиш кхечари мудра, глада изчезва. И другото, появява се енергия. Откъде се появява тая енергия? Продължават. Ако правиш маха мудра или кхечари мудра, съчетана с продължителен пост, се появяват и ситхи сили или така наречените екстрасензорни възприятия. Усилено чувство на телепатия, ясновидство, ясночуване. Ами, откъде идват тези знания? Хората не са били посетени един единствен път преди 400 000 години. В гените ни има записано около 20 пъти намеса в нашите гени. 20 пъти са се намесвали и са правили някакви корекции. За йога се казва, че е донесена преди 15 000 години. Други посочват 70. Дошли са и когато са видели в какво състояние е човека, вследствие на първоначалното му конструиране, те са оставили знанията на йога, са ги разпространили при хората, за да можем да коригираме тези наши несъответствия. Едното е храненето, което е непълноценно. Така че първото нещо от всичко, което доказвам, наблюдавайте се дали наистина храненето ви е пълноценно. И дали има разлика, когато само се храни, защото има хора, които са много много прецизни в храненето. Те само с храненето се занимават. Но не практикуват. И болшинството от тях изпадат в анемия. Рано или късно. Това е защото им липсва другата част от нашето хранене. Друг голям въпрос е наличието на неестествена хиперсексуалност при човека. В биологията, в природата има един такъв закон. Колкото един хищник е по-голям, толкова неговата популация е по-малка. И това е за да има равновесие между видовете. Ами само си представете, че тигрите се плодяха толкова много, както мишките. И то с разговор сега нямаше да го водим. Нас нямаше да не има. Човека е много по-голям от мишките и е най-големия хищник. И възниква този въпрос, защо сме такива? Защото има още една загадка. Защо от всички наши близки роднини, слагам приматите, единствено при хората, жените са тия, които в годината имат 12 пъти овулация. Това е възможност за 12 пъти да забременеят. Което от ергономична гледна точка е абсолютно пилеене на енергия и на кръв. Обаче това си го има при хората. При маймуните, при кучета, котки, крави, коне, два пъти в годината. Единственото изключение така от по-дребните бозайници са зайците.
Но те са много далеч от нас като вид. Въпросът е защо? Защо е необходимо това? Ами, сякаш Сичин се оказва прав. Необходимо е било създаване на много работна ръка. И е заложено в човека да започне да се възпроизвежда все по-бързо и все по-бързо и все по-бързо, защото там не са се произвеждали килограм руди, 2-3 килограма, те не са дошли за 2-3 килограма. Изнасени са тонове руда. И затова е било необходимо работна ръка. И понеже говорим за добив на руда, знаете ли как по какъв начин се добива най-общо казано руда? От открити и от закрити рудници. По-лесно се добива при открит рудник. Как изглежда един открит рудник? Представете си повърхността на земята. Тук някъде откриват руда. И започват да копаят машини. Издълбават една част около 3-4 метра, като тук някъде има за извозване на рудата. След като се изчерпи този слой, остават в периферията няколко метра, за да могат от този камионите да излизат на следващия и оттам да излизат навън. После следващия слой. И така, амфитеатрално, рудника слиза все по-надолу и по-надолу. Това е най-общо казано как изглежда един открит рудник. Такива рудници има сега навсякъде. И в Австралия, и в Русия, и в Америка, и в Канада. Кое е интересното? Ами интересното е, че правени снимки от самолет се виждат много такива структури по земята. В измамна реалност са едни от снимките. Правени снимки точно така терасовидно. И са се считали до известно време, че това са естествени образования. Да, може са естествени, ако този слой има една твърдост, този има друга твърдост, третия има друга твърдост. А те всички тези слоеви са с една и съща структура. Защо водата е правила тераси? Няма обяснение от една част от ученици. Считат се за естествено образование. Има ги и в Виетнам, навсякъде, включително и на Северния и на Южния полюс. И още нещо много интересно. В близост до такива изкопи, огромни рудници, да приемем, че те са били... по някакъв си начин природата решила да си поиграе да направи такива тераси. Някакви могили, които са били естествени. Някои от тях са с размера на малка планина. Копаят. А! Излиза шлака. Знаете ли какво е шлака? Знаете ли? Повечето знаят. Ами аз знам, защото съм завършил металолеене. Ще ви кажа какво е шлаката. Рудата се топи в пещи. Представете си една метална тръба с диаметър 2 метра, висока 15 метра. Долу има дъно, решетъчно дъно. В това решетъчно дъно първо се слагат дърва. Над дървата се слага кокс. Кокса са въглища, които развиват 1600-1700 градуса. После слагаме отгоре руда. После слагаме отново кокс.
руда, кокс и така се върви нагоре. Долу се запалват първо дървата и с един друг вече капак плътен се затваря. Когато дървата се разгорят, те запалват първия слой кокс. Кокса развива огромна температура, той топи рудата. После се запалва следващия слой кокс, той топи следващата и в един момент долу през една е такава дупка, встрани по един нуле, отваря майстора тапата и почва да тече метала. И така, долу едни леят, горе една група по-слаботелесни като мене, ни пък хвърляхме с лопатите рудата и кокса. И така, и докато стопиме всичко, което трябва да се стопи. След което, какво следва? Още докато е гореща пеща с едни огромни шишове, отгоре започваме да разбиваме шлаката. Шлаката, това са остатъци от метал и изгорял кокс. И тези планини от кокс са в близост до много от тези рудници. Казвам, а как може техника преди толкова хиляди години да работи по този начин? Ами, още по-ошешаващо, че вчера най-случайно виждам, в Турция са открити вкаменени следи. Има едни трактори с едни огромни гуми. Може да си представите, като мине по пръста, какви дири остава. Е, такива дири в скалите и всички са двойни и вървят успоредно, което означава, че не едната така, вървят си като както машина. Стряскащото е, че ги определят на около 12 милиона години. Тоест, ние говорим за около 400 хиляди години, но Земята е била посещавана много преди това. Има много други доказателства, намирани чук с дръжка в руда на около 200 милиона години. Стъпки на хора в пластови, където са в пластови, в които откриват останки на динозаври. Но той пак е в по-друга сфера. Говоря за добива на метал. И защо са дошли тези същества тук за метал? Ами, знаете ли кой е най-ценният метал? Знаете сигурно. Златото. Нали? Не е златото. Въпреки, че той е изключително ценен. И не е нали, за обици или пък имаше едни хора, дето на 15 години идваха в стоматологията и казват, е така искам да ми сложиш едно златно зъбче. Като се усмихна така да вижда. Това е битово отношение към златото. Златото е изключително ценно в космонавтиката. Знаете, предполагам, шлемовете на всички космонавти са покрити със злато. Облеклата им защитават от радиация. Но шлемовите, те трябва да виждат. Е как тогава, нали, златото те как ще виждат? Ами златото, когато е много тънък слой, е прозрачен метал. Това знаете ли го? И още нещо. От години се говори за поражение на озоновите дупки и се блъскат главите учените, как можем да се предпазим от повишената радиация. Най-доброто предложение, до което са стигнали, е да се направи някаква скелетообразна плаваща конструкция около цялото земно кълбо, на което да бъде разположена ципа от много финно злато. Това е най-сигурната защита. Проблема е, че ако към този момент се събере всичкото злато на всичките държави, не стига. Така че в космонавтиката това е един много ценен метал. Ако говорим за по-скъп, това е платината. Тя е три пъти по-скъпа от златото. Но най-скъпият метал е Калифорний 257. Чувала ли се за него? Открития 1951 година. 1 грам калифорний струва
477 000 долара. От тогава до сега са произведени около 30 или 40 грама. Струва милиарди. Защо? Защото този метал, вложен в специална апаратура, изнесена в космоса, може да вижда и да се открива. Тук има и такова петно от петрол. Тук има залежи от уран. Тук има залежи от сребро. Така че добива на метали е бил причината да дойдат, за да си спасяват планетата. Още един факт. В Индия от хилядолетия има една желязна колона. Тази колона, която е на всякакви метеорологични условия, а знаем, че желязото много бързо раздясва във влажна среда. Не е раздясала. Защо? Защото е от химически чисто желязо. Нещо, което съвременната металургия все още не може да достигне. Максимума, който се достига като чистота, е 99,6. А тази е 100% чисто желязо и не раздясва в тропика. И все пак проблемите на съвременното металолеяне са нищо с проблемите на заложената в човека хиперсексуалност. Защото тя води до отклонение в поведението на човека. И тук се задаваме поредния въпрос. Йога има ли нещо в нейния арсенал, който да тушира тази хиперсексуалност? Ами има принципа брахмачария, където най-ниското ниво на брахмачария, защото той има много нива самия принцип, но най-общото, най-популярното е контрол на разхищение на сексуалната енергия. Целомъдрие. Значи, те по някакъв начин са знаели, ние нали се съмняваме, но те пък, виж ги, от преди 5000 години, как им дошло на ума? За да се насочи именно към ограничаване на тая хиперсексуалност, защото другото поражение, всъщност поражение е тази хиперпопулация, която ние сме пренаселили Земята. Плана е вече преизпълнен. Ако преди 400 000 години е имало необходимост от 200, 300, 500 000 човека, сега ние сме много повече. И продължава да расте. Кундалини йога. Каква е нейната същност? Да трансформираш сексуалната енергия в духовна. Защото това е най-мощната енергия. Сексуалната енергия е най-мощната в човека. И тя може или да те издигне нагоре, или да те разби. Потискането, слабото потискане не върши работа, защото в един момент чайника изгърмява. Така че се оказва, че и към този проблем йога има отношение, има и решение, и не едно, и две, което означава, че те са имали ясното съзнание, или тия, които са ни я дали, има ли са ясното съзнание за този вроден дефект в човека. Друг момент, който е много също много кара да се замислиме, това, което твърдят, че ние имаме извънземен происход, те казват, човека е с най-много поражение от гравитацията. Животните нямат такива поражения, както човека. И естествено, веднага контраргумент, ами да, защото ходи прав. Тъй ли, я да видим, дай да посмятаме малко.
Ако ние сме както, дали, някои казват, абе, ние сме такива от около 70 000 години. Но ние имаме родственост с Homo erectus, с хоминините, с денисовия човек, с неандерталците, да, не, ние сме от долу горе, така от този вид. Да, обаче, оказва се, че още австралопитека, който е на повече от 4 милиона години, австралопитеците, при тях няма поражение от гравитацията. Лаетоли появили се преди около 3,6-3,8 милиона години. Няма такива поражения. Сахентропът, открит наскоро, преди около 7 милиона и 200 хиляди години. Няма поражение от гравитацията. Неандерталеца, който се смята, че сме много близки, няма поражение от гравитацията. Има много по-здрава мускулатура. Добре. Защо, примерно, при тези наши предшественици или роднини, няма поражение от гравитацията, а при нас има? Казват, изправеното ходене. Ми не е то. Има една особеност. Гръбначният ни стълб. Как е? Ако тук е главата, шията е извита навътре. Това е лордоза. Назад гърба, кифоза. Кръста е пак в лордоза. И опашката е пак кифоза. Така. При неандерталците е така. И при всички други. Лордоза, кифоза, кръста пак е кифоза и надолу е кифоза. Нямат, те нямат, освен на врата, тук нямат. Гърба им е изпънат. Добре, що са наконструирали? Ами защото тия, които са дошли, те са имали в кръста лордоза. И още нещо. И още нещо. Казват, абе, те са живели малко, зарато и не им личи, пък сега вече на 40-50 години хората почват да страдат, нали, да усещат тежестта на гравитацията, защото това вече го знаете. Върху всяка една глава и рамене тежи около 214 кг въздушен стълб, и са 4 турби цемент по 50 кг. И те с годините почват да набиват прешлените и затова се изкривяваме. А пък не защото са живели малко, 25-30 години, неандерталците, при тях може би не може да се забележи. Отново грешка. Гръбначните изкривявания при човека започват още от детска възраст. Аз не знам при вас как е било, но когато, откакто се помня, като почнахме от първи клас до четвърти курс, освен някак в началото на годината и в края на годината, освен килограми и ръст и гръдна обиколка, гледаха гръбначния стълб. Защото още от отделенията имаше хора с така изкривен гръбначен стълб. Значи не е до годините, а е до цялостната конструкция на човека. Излиза, че ние сме създадени в тази гравитация, но тази гравитация не е създадена специално за нас. Световната здравна организация дава един отчет, кои са главните причини за болнични, за отсъствие от работа, за загуба на работодателите. От отсъствие на техните работници. Две причини. Едната е проблеми с гръбначния стълб, изобщо с опорно-двигателния апарат. Другата е респираторния апарат, дишането. А сега така просто хвърлете един поглед. Йога, колко внимание обръща на опорния апарат и на дишането. Това не е случайно. Защо йогите не са хванали да направят една система, дето да правят хората мускули като Шварценегер?
Ами взимали са кръстели, че асаната, това е гимнастика на кръвта. Не циркат жилък. Имали са много по-дълбоко виждане за това, което са ни предлагали. И когато стане дума за гравитация, много са интересни наблюденията на лекарите, които наблюдават космонавтите. Направило е впечатление нещо много странно. Когато са на дълги мисии и остават в Международната космическа станция по 6, по 7, по 8 месеца, какво забелязват? Че когато отидат горе в космоса, всичко вътре е разбутано. Сърце, храносмилане, отделяне, пулс. И след между 24 и 36 часа се калибруват. Свикват. Идват се тук след 6 месеца, 7 месеца и им трябва около месец да се адаптират. И той нещо се знае от десетилетия. Обаче, някой се сетил да се зададе въпроса, добре бе, защо така бе? Ти отиваш някъде в необичайна среда, необичайни условия за първи път. И ти трябва един ден да се адаптираш. Връща се вкъщи, от дома, и ти трябва един месец. Ами отговора е, че тук не е у дома. И още един страничен такъв момент. Когато там двама американски астронавти гледали през иллюминатора и в един момент ние казали, а, виждаш ли ги тези двата кораба там? Така, чакай. А, да, видях ги. А са на 350 хиляди метри. На 350 километра. И казват, верно е. И докладват долу на центъра. Центъра казват, дайте ни лекара. Казват, пригледай ги. След няколко часа лекара докладва. Здрави са, пък колко до корабите и аз ги виждам. Какво се оказва? Че при продължителен престой в космоса, зрението ни се преадаптира. Ние, дето обикновено гледаме на какво разстояние ни протича деня на 60-70 см, зато и почваме да носим очала, защото тук се променя. Те няколко месеца са достатъчни, за да им се промени зрението и да виждат на няколко стотин километра. И съответно, дигат телефона на колегите си в Москва и питат, абе, така и така, ваши астронавти, някакви проблеми с зрението. И след кратка пауза ти казали, абе, има тук и не докладваха, ама ние обръщаме внимание за сега. Тоест, няма значение кои са били. Още един жокер, още една въпросителна, откъде идва тази способност. Та, гравитацията е нещо, което ние не усещаме. Но тя, освен върху костната система, където е най-осезателна, тя влияе и върху вътрешните ни органи. И отново пак въпроса. В йога има ли някакви средства, за да се компенсира гравитацията? Няма смисъл да ви отговарям, защото вие знаете. Ами ти, като погледнеш от тая гледна точка от 361 градуса, като погледнеш, защо 361 градуса? Защото до сега йога се разглежда от 360 градуса. Поначало, ако имаме един кръг и йога е в средата като една прекрасна сграда с много разнообразна архитектура, за да я видиш от всяка трябва да я обиколиш. И това се прави
Разглежда се йога по всякакъв начин, като система за просветление, система за лечение, система за дълголетие, система за правилно хранене и т.н. Това са все ъгли. Аз си позволих наглостта да я погледна от 361 градуса, извън кръга, да я видя има ли връзка йога с тия твърдения, че една част от нас не са от земята. Ами то, каквото и да погледнеш като практика в йога, то винаги има връзка. Ми те, почти всички асани са с антигравитационно въздействие, разтягането. Защо? Ами защото ние, живеейки нормален живот на земята, ние каквото и да правим, даже и сега като стоим, ние постоянно сме под напрягане на гравитацията. А пък на стягането на мускулите, което ние даже и не осъзнаваме, защото все пак за да стоиш прав, ти трябва една част от тебе мускулите да те държат. Когато има напрягане на мускулите, появява се и фоново напрежение и вътре в психиката. И вижте колко просто и гениално е йога. Разтягаш тялото, релаксираш психиката. Така че се оказва, че и за третия съществен момент, неестествената гравитация, йога има конкретни техники. Сигурно някъде в древните писания йогите може и да говорят за тия неща. А че имаме извънземен происход. Аз това не съм го срещал. Може би ти си срещал нещо. Но се сещам за астравидията. Това е твърдение, което казва, че преди 10 000 години е имало война между две сили. И са имали вимани, кораби, що не затворите да не става течение, виждам, че ви е студено. Може би климатика да го спрем за малко. Ами добре, да. Вимани, това са летящи, те ги описват като летящи колесници, които са хвърляли са там някакви оръжия, които са изпепелявали земята. Естествено, и аз като един възпитан в скептицизма, викам, той пък сега, каква е та статия? Продължавам нататък. Оказва се, че са имали ядрено оръжие. Е хубаво, къде е то ядрено оръжие? Къде са доказателствата? Та обаче, началото на 20 век, края на 19 и началото на 20, лорд Кързън първо открива един град, после открива друг. Това са двата града. Харапа и Мохенджо-Даро. Протоиндийска цивилизация. 3-4 хиляди години преди новата ера. И какво се установява, когато правят вече цялостно разкриване в течение на години, откриват нещо много интересно. Обикновено в едно селище в средата са най-важните постройки. После вече на по-малко богатите хора и после вече на простолюдието. Тук и в двата града по средата няма нищо. Стопено стъкло. Стопен кварц, който стопилката говори за температура над 5000 градуса. И колкото повече се отива към периферията на градовете, толкова повече почват да намират по-запазени останки от каменните им къщи. И тогава някой, това е вече 50-те години, някой му хрумва, отиват с дозиметър, мерят 10 пъти на места, 15 пъти по-висока все още радиация на тези две места. Явно не сме нито първите, нито последните. Така че има много други белези, много информация има за това, че ние не сме сами и сме били посещавани. Това е една безкрайна тема, която сигурно е много интересна, но аз пак се завръщам към това. Връзката на йога с тази идея. Има ли в нас нещо и от друга земя? И ако има, което,
Какво можем да направим с това, което не е добро за нас на този етап? И четвъртото, което озадачаващо твърдение, че ние сме създадени с генетични ограничения. Просто когато са насъздавали, са насъздали с... са ни пуснали определена част от техни гени. Значи, и двата генотипа, ако по-наедро говориме, не говоря за тия междинните, които също са намислили, и двата генотипа са в нас. И този на Homo erectus, и този на извънземните. Обаче от това, което те го имат като капацитет, са активирали 200 гена и са ги активирали по определен начин. Другите, останалите, са изключени, но те са вътре в нас. Те са заложили в нас именно тая способност за развитие на мозъка. И в същия момент ние имаме бариери. Звучи малко налудничево. Аз съм убеден, че ще ми тръгне приказка. Няма значение. Моля, още не. Още не. До сега се пазех, обаче, нали, той има една приказка. Никога не е късно човек да стане заразил. И аз реших да стана заразил, да разискам тая тема. Така, чисто прагматично. Дали ви е направило впечатление нещо много простичко? Колко лесно можем да променяме света около нас. Ма като вземеш, можеш да прередиш къщата, можеш да построиш къща, можеш да направиш кола, можеш да измислиш компютър, можеш да отидеш където си искаш. В личен план може да си бойди с косата синя, може да си сложиш навсякъде обици. Обаче, сякаш не можеш да промениш себе си. Разрешено ни е да променяме света, да действаме, да работим, да променяме. Обаче, опитай се да си промениш един навик и се блъскаш в бетонна стена, челно и викаш, еми, слаба воля. А дали е само слаба волята или пък има нещо друго? Умишлено ограничение. И се сещам за онази стара притча за Кунда Буфер. Сещате ли са? Кунда Буфер, тя е като притча, когато Бог създал човека, дявола много се зарадвал. И казва, охо, сега ще има с кого да си играе. И да натривам носа на Господа, че уж е бил създал съвършено създание. И още докато са били Хамавия, Адам и Ева, правил ги каквото си искат. Тяхните с тяхното поколение също. Правил ги да, карал ги да правят всякакви простотии. Обаче за всяко едно поколение те почвали да се усещат и все по-малко му се вързвали. И в един момент дявола се усетил и казал, те ако продължават, те ще станат велики като създателя си. Трябва да измисля нещо. Да им спра развитието. Но така, че те да ни знаят, че са манипулирани. Защото, нали знаете, най-голямото майсторство на сатаната е да те убеди, че той не съществува. И какво? Мислял и накрая е измислял една прозрачна преграда и е сложил по средата на мозъка му. И разделил мозъка му на две части, на лява и на дясна. И от този момент човека, който бил с цял мозък, станал с два мозъка. Единият е мислял по един начин, другият е мислял по друг начин. И това е изкривило всичко в него. Човека загубил връзката между това, кое е добро, кое е лошо, кое е красиво, кое е грозно. Престанал да разбира и другите. И света като цяло станал ад. Тази история разказвах по повод за това, че ние имаме
две различни полукълба и между тях има някаква преграда. И те нямат връзка помежду си или имат много слаба връзка. И така, най-озадачаващия факт в анатомията, биологията на човека, нали, говоря за нещо, което шопа ще каже, е, това мога вече да го видя, да го пипна, ама ти го разправяш, така, е синаптичното урязване, което настъпва в човека. Между двете полукълба има едно свързващо тяло, което се нарича корпус калосум или мозолесто тяло. Там имаме между 200 и 250 милиона връзки, които осигуряват комуникацията между двете полукълба. Оптималната обмяна на информация между двете полукълба. И когато започне да се развива полово едно дете, без значение момче или момиче, започва стремително унищожаване на тези връзки. Което е голяма загадка. Защото еволюцията има един такъв закон. Тя задържа, подкрепя и развива това качество, което позволява на индивида, на вида, не само да оцелее, а и да се усъвършенства. Това е всеобщ биологичен закон. А тук виждаме точно обратното. Това е все едно. Ражда с две ръце и като навършиш пубертет, природата да ти е казала, абе, щото са две ръце? Едната ти е достатъчно да си миеш зъбите и да се храниш. И да я атрофира. Мислете върху този факт и ще видите колко много е несъответстващ. Това е буквално ампутиране на умствени възможности. Всички сте забелязали как децата, докато настъпят в пубертета, са гейзери от хрумки, от вдъхновение, от творчество и като влязат в пубертета и почват да се спихват. И като стане на 18 години, не можеш да различиш в него нищо, което е бил на 8. Защо го прави природата, ако е естествен процес? Ами остава отговора, че не е. Това е предизвикано по изкуствен начин. Ограничение. Въпросът добре да е защо? Защо ще го направят? Защо? Ами, защото на него етап са им необходими работници. Необходими са максимално неограничено количество хора с ограничено съзнание. Хиперсексуалността ги осигурява. А пък бариерата, достатъчно ти да си умен, докато почнеш да работиш и полово да озрееш. Което е много шокиращо. Излиза, че просто сме програмирани, препрограмирани или казано по някакъв друг начин, излиза, че се раждаме умни, пък умираме прости. Защото по друг повод съм ви казвал, ако едно дете си запази връзките в корпус калосум, то ще бъде толкова умно на 20 години, че Айнщайн ще изглежда пред него като олигофрен. А пък причината Айнщайн да бъде Айнщайн е, че той по някакъв начин не сработал този механизъм на унищожаване, и имал 6,7 пъти повече връзки, отколкото нормалните хора.
както и че след това са започнали, когато са стигнали до този извод, са почнали да предлагат на хора, които много изявени в науката, в изкуството, гении, да им сканират мозъка. При всички откриват завишен брой връзки в корпус калосум. Но масово при хората те започват да се стапят. И не става въпрос, че вече сегашните поколения се допълнително отравят от храни, които са прекомерно наситени с тестостерон. То вече се вижда. Или деца на 9-10 години, момиченца получават цикли, мастектомия получават. Това е ненормално. Обаче ние вече почнем да живеем в един свят, където ненормално почва да се приема за нормално. Не е. Тук става въпрос за едно нормално детство на деца, които са живели, които са появили преди 100 години. При всички. Защо? Защо е било необходимо изобщо да се свързва половото развитие с развитието на мозъка? Какво е пречело, нали, човек да се развива умствено и полово? Спирачка. Много дълбока спирачка. Следващото, в което навлизаме, е Фройд. Продължаваме в генетичните бариери. Фройд обяснява поведението на човека с две неща. Либидото, неговата сексуалност, и другото е инстинкт към смъртта. Много, много неестествено. За какъв инстинкт към смъртта говори Фройд? Или инстинкт към саморазрушение и разрушение? Ако той говори за някакъв патологичен случай или за 10-20 такива, ще кажем, има някаква аномалия. Той говори, че това е характерно за всеки един човек. Че във всеки един човек има такъв инстинкт към саморазрушение, което е антиприродно, антиеволюционно, защото най-силното нещо в един човек и в едно живо същество, това е обратното, инстинкта за самосъхранение на живота. И изведнъж се блъскаме в нещо, което е коренно противоположно. И се питаме как може да имаме такъв инстинкт. Откъде идва? И тук ще се спра на 2-4 понятия, за които сме говорили и друг път, но искам внимателно да ги проследите, защото двете са с близки звученията. Ентропия и синтропия. Ентропията и двата закона са природни закони. Ентропията е закона за разпадане, който гласи: всяка една система, която не получава достатъчно енергия, започва да се разпада. Синтропията – обратното. Всяка една система, която получава достатъчно енергия, тя се развива и се усъвършенства. При човека как намират израз? Младостта е синтропия. Расте човек. Старостта вече е израз на ентропия, на разпадане. Това са естествените процеси в човека и в целия свят. Но при човека има още нещо. Втора природа или израз, човешкият израз на тези два закона се проявяват в екстропия. Екстропията, това е всичко, което човека е измислил или си мисли, че е измислил той, което подкрепя неговото здраве, неговото усъвършенстване. Тук са всички методи за лечение. Те представляват противопоставяне на ентропията. Но това е вече човешки съзнателен избор. Това не идва от въздуха, от природата. Тоест, екстропията е човешки продукт. Както също влиза
всичко, което е в йога, то е израз на екстропия. Съзнателни методи, които прилагаш, за да задържиш естествената ентропия в себе си. Това е екстропията. Това включва и понятието свастхия. Санскритското понятие свастхия, което означава стремеж към цялостно здраве. Здраво тяло, здрава психика, здрава ценностна система. В свастхия влиза и това да откриеш в себе си заложбите и да ги развиеш. В свастхия влиза и това непрекъснато самоусъвършенстване. Тоест, това е човешкия израз на синтропията. Или екстропията, това е човешкия израз на природната синтропия, само че надграден. И другото човешко продължение, а пък на разпадането на ентропията, е суицидотропията. В специалната литература това се превежда като хора, които са обсебени от самоубийствени мисли. Самонараняване и така нататък. И се счита популярно, че това е само някаква категория хора. Оказва се обаче, че това не засяга отделни хора. Генетичните бариери, които имаме в себе си, съдържат и такава програма в човека за саморазрушение. Няма да употребявам по-грубите думи, не е добре. За саморазрушение, което противоречи на всякакъв здрав разум. Защо ще го прави човек? А понякога на човек му идва в някаква ситуация буквално да прати всичко по дяволите, включително и себе си. И не знае защо го прави. Интересен е въпросът, добре де, как може да бъде такава програма, да се създаде такава програма, как изглежда това нещо? Изобщо възможно ли е? Ами през 1932 година, малко след голямата депресия в щатите, която се срива всичко, икономиста Бърнард Лондон предлага една теория за икономически възход на Америка. Това е теорията за планирано устаряване. Сигурно сте чували за това нещо. Или планирано, ускорено устаряване на вещите, които се произвеждат. Идеята е, произвежда се, продава се, бързо се хаби, за да се купи ново и така се стимулира и производството, и купуването. Това се прави и сега. Дори още по-ускорено. Колите вече не издържат 15 години, издържат 5 години, отиват за претопяване. И не само с колите, с всичко. Като цяло от резултата от този метод е, че за 90 години планетата ни заприлича вече на контейнер за буклук. Нали, на времето е била приветствана тази идея. Мисълта ми е за идеята. Планирано устаряване. Това нещо е заложено във всеки един от нас. Фройд го нарича инстинкт към саморазрушение. Другото име е планирано, ускорено, планирано самоунищожение на човека. Което е много страшно. Давам си сметка за това, което говоря. Защото инстинктивно всеки един ще каже, а не, не, това го няма в мене. Не бързайте. Защото тази програма има различни изражения.
на въпроса защо ще я създадат. Защо са я създали и са я сложили в нас? Което е много важен въпрос. Ами вие знаете, че физическата сила на човека достига пик 25-30 години, след което почва да пада. След което по-малко, по-малко той почва да се превръща едва ли не в тежест на младите. Нашата цивилизация е минала много такива в един момент старите вече да ги хвърлят на буклука. После пак се завръщат пак, но тая тенденция и има. Излишните хора. Не го казвам, защото съм на тези години. Аз всъщност и не знам на колко съм, но просто тая тенденция и има. И веднага чувствителният човек ще каже, гати, колко жестоко е това нещо. Използвали са хората, когато са били в силата си, и като видят, че вече почват, айде, по бързата процедура, да идва следващото попълнение. Звучи страшно нехуманно. Тъй ли? Ами айде да погледнем и милиони хора, какво става с тях? Какво правят? Използват се на макс и като се пенсионират, я имат и година, я две, да се порадват на свободата си. Така че това не е някакво палео явление. То го има и сега. Спомням се, когато се изглобяваше в 70-те години електрониката в Япония, на конвейера работят само млади жени от 18 до 25 години. Защото тогава зрението е най-силно. След 25 години почват да им търсят в други отдели работа. Стават неефикасни. И интересното е, кое е това изражение? Какви са тия изражения на тази програма за ускорено самоунищожение? Веднага ще се сетите за пороците. Алкохол, цигари, наркотици. Да. Въпреки, че една част от хората осъзнават, че се самопогубват. Но го правят. Продължават да го правят. За причините е малко трудно човек да стигне до дъното, защото за всяка една, за всеки един конкретен случай, има ред причини. Миналия път говорех, нали, за когато настъпи едно събитие, имаме една конкретна причина да настъпи. Но заедно с тази конкретна причина има друга или други съпровождащи причини, които също довеждат до това събитие. Зад съпровождащите причини има основна причина. Рядко стига човек до основната причина. Това не е само за физически обекти, това е и за отношения между хората, и за всички събития. Винаги имаме не три, имаме четири групи причини. Четвъртата е главна или, така с лека усмивка, главова причина. Тя е заложена вътре в нас. Програмата за самоунищожение в човека е в него. Пороците са само единия начин да се самоунищожава човек. Той изглежда най-популярния. Но освен тях, има и други. Мизантропията. Това е постоянно да мразиш, да си пропит от омраза. Рабоалкохолизма. Хора, които се съсипват от работа. Те се самоубиват от работа. Но, като говоря за причините, той ще ти каже, не бе, аз трябва да работя, трябва да си издържам семейството и тете. Рабоалкохолизма. Друга е пък обратното. Атрофия
от бездействие, защото има и такива индивиди, които са решили, че ще живеят без да се мръднат пръста. Влечение към екстремни спортове. Просто постоянно да рискуваш живота си. В това влиза и рисковото шофиране. Нека ги изброя. Поне една част от тях. Деформация на тялото, умишлена деформация на тялото, прикрита като естетически операции. Вие знаете какво значи това. Джуки, гърди. Това са неща, които са против твоето тяло. Това е самоубийство. Оставете естетиката на една страна. Но това води също до саморазрушение. Отчаянието. Има хора, които постоянно са отчаяни. Постоянно са в депресия. Това е също израз на тази програма. Аз съм задавал на един въпрос, дето толкова беше убеден, че нямам смисъл да живей. И 2-3 пъти така ме занимава с терзанец и аз на третия път му казах, добре бе, приемам твоите аргументи. Имам един въпрос, след като си на 100%. Убеден, че живота няма смисъл, конкретно твоя живот. Що си още жив? Разбирате, но това е просто програма, на която човек е подвластен, но не може да се измъкне от нея. Ненужните саможертви. Понякога родителите те трябва да правят жертви за децата си, но много пъти почват да правят ненужни саможертви, което е също начин на саморазрушение. Бягство от себе си. Когато криеш от себе си собствените си проблеми, просто се държиш така, като че ли те не съществуват. Пък те са там и чукат на вратата. Пристъпите на самосъжаление. Те още повече те забиват надолу. Физическо и умствено занемаряване. Малят, на тая тема много хора са чувствителни, особено така на определена възраст. И почват, ама то годините, то туй, то онуй, пък то годините му, той на 55, обаче вече се брои за старец. Нали? И най-така доброто оправдание е егенето. Не от егенето, а от егето, от тук е. Така че търсенето на рискови преживявания, го казах, безразсъдното живеене, просто е така, нали, руска рулетка, да види дали има, ще оцели куршума. Като руска рулетка я го употребявам в преносен смисъл. Отлагането. Колко хора от вас отлагат неща, които са много, много съществени? На приказка казват това е важно. И колко след това, колко пъти си е случило да отлагаш нещо, което смята, че е абсолютно необходимо. Убедение не на 100, на 1000%. Обаче си отлага. Както и хиперстреса или дистреса, в който живеят много хора. Нали, стана на дума, че стреса е физиологична реакция, въпреки че той придобил гражданственост като нещо много лошо. Не, стреса е нормална биологична реакция, а неприятното е дистреса. Т.е. да няма възможност тялото ти да го преработи, защото за деня то също има определен лимит, който може да преработи. И когато от вчера се трупа стрес, от оня ден се трупа, това вече се превръща в дистрес и започва да те разрушава и физически, и психически. И
така като гледам, не е една от програмите да засяга един човек. Той е засегнат от няколко програми. Той, понеже е много стресиран, пие алкохол, за да може да се успокои. Всъщност използва два модула на програмата. И като вземе да се самосъжалява, или пък като вземе постоянно да мръхти с негативна нагласа, нали, против държавата, против шефа и т.н., ето ви го още едно. Още един жокер за саморазрушение. Но човек не го тълкува като саморазрушение, той смята, че причината е в хикс, в игрек, в зет. Още по-малко може да допусне, че това просто е записано в него. Защото, когато споменах за планирано устаряване, тук има един, ще го нареча, комичен момент. Хората са си въобразили, че те са измислили планираното устаряване. Човека си е помислил, че той го е измислил, този Бърнард Лондон. Истината е, че човека не го е измислил, а е измислен за човека. И то много преди него. Други случаи на саморазрушение, това са буквалните самоубийства, които, за съжаление, не са малко. Но най-масовия пример за саморазрушение, това са войните. Където там всеки има свободата да отнеме живота на другия. Но всичко това, цялата тази програма е скрита под някакви идеали, идеологии или религии. В името на еди какво си. Ето ти е конкретната причина. Една идеология срещу друга идеология. Тя има съпровождащи причини, има друга по-основна причина, а има една главна. Тя е вътре в човека. Много е страшно да се обърнеш навътре и да кажеш: Боже, в мене май има нещо, което ме тегли към саморазрушение. Долавили ли сте някога такъв импулс в себе си? Да или не? Извода е, че общото между различните изяви на тази програма е насилието. Насилието във всички негови форми. Насилието е централен проблем на човечеството. И тук се сещаме за... Веднага се сещаме за кое е в йога? За ахимса. И така, най-важният въпрос. Безсилни ли сме хората да изключиме тази програма? Категорично не. Не сме безсилни, но трябва огромна сила на съзнанието да преодолееме тази програма. Обречени ли сме в нашия генетичен затвор? Въпросът, който се налага. Това е най-страшният въпрос, който човек може да се зададе. Едва обаче преди 20 години се получи този отговор от доктор Липтън, който разби най-съвременната догма на пух и прах, а че гените са нещо, което не може да бъде преодоляно. Как се е случило ли? Ами всички, може би знаете, и аз така съм учил биология, че цялата програма вътре е в ядрото.
в гените. И правиш, струваш, което е записано, то и става. Така. Вземат клетки, от които отделят ядрото с ДНК-то. Защото се знае, ДНК-то това е мозъка на клетката. И чакат, гледат, клетките умират, знаете ли кога, след 2-3 месеца. А, ти представиш си на някакво животно да му махнеш главата, то да живее още 2-3 месеца. Какво се оказва? Че мозъка на клетката не е в ядрото, а е в мембраната, в обивката. Обивката е мозъка, а пък ядрото е половата система. Защо са умрели клетките? Защото им е отнета възможността да се репродуцират. Как се осъществява връзката между външния свят и ДНК-то на човек? Постъпват сигнали физически или психически. Стигат до клетката. Във всяка една клетка има хиляди рецептори. И ако е нещо приятно, този рецептор улавя този химикал, който идва по кръвен път. Той изпраща съобщение от мембраната на клетката, се праща съобщение към ДНК. Точно какъв участък да започне да произвежда някакви аминокиселини. Но самия сигнал вътре, между мембраната и ядрото, което е вътре, като куриер от еконт, се осъществява от един компонент, наречен четящо устройство. То е като плеер, както пускаме на него дискове. Приема сигнала, отива и го носи, прочита го и го носи на съответния участък на ДНК. И започва вече, произвежда се един отделен фрагмент рибонуклеинова киселина, като която е отпечатък от даден фрагмент, и започва вече синтеза. Кое е обаче интересното? Че това четящо устройство се е считало, че то е константа. Каквото му даде сигнала отвънка, той го прочита и го дава. Оказва се, че четящото устройство може да завишава или да понижава качеството на сигнала. И четящото устройство зависи от два фактора. Един е храната. Според качеството на храната е и качеството на прочета. В един вече по-висок план разбираме защо, когато човек еде чиста храна, то и нещо се отразява благотворно на здравето му. Защото химическият състав на храната влияе върху прочета. Другото, което влияе на четящото устройство, е душевното състояние на човека. Не е някаква новост, дали че нашите мисли влияят на нашето здраве. Нашите мисли влияят на нашите гени. Да, има гени, като ако си с кафеви очи, не можеш да станеш със сини, но един и същи ген може да се прочете и се чете по различен начин. Както от храната, която приемаш, така е от сумарният ти начин на мислене. Какво значи сумарен начин на мислене? Има хора, които казват, да, сега почвам да мисля позитивно, ще мисля само хубави неща и ги държи точно 5 минути. Не става. Просто, когато промениш цялата си нагласа и това продължи поне 40 дни, поне толкова го дават, а може и повече,
Започва вече промяна в ДНК-то, промяна в синтеза на белтъци, на други вещества, аминокиселини. Тоест, прочета на гените зависи от нашето душевно състояние, от нашите мисли, от нашите емоции. И тук въпросът отново опираме къде е йога в цялата картина? Ами, посредством всички свои техники и методи, йога действа върху четящото устройство. А то от своя страна променя генетичните програми в човека. В същността си йога представлява, обръщам внимание, дългогодишна програма за промяна на гените. От месец, два, три няма да се случи. Но ако ти години наред работиш, започваш да променяш цялата си биохимия. Някой с наднормално тегло каза, ами той гена ми такъв. Не бе, не ти е гена такъв. Ти избираш по този начин да ти работят гените. Това, че баща ти или майка ти са били такива пълни, ти просто си наследил техния стереотип на хранене и резултата е същия. Но ако промениш, променя си и прочета на гените. Защо ахимса е първото условие за обесилване на програмите за саморазрушение? Във всички религии, включително и в Библията, първата заповед е и да нямаш друг Бог освен мен. Прекрасно. Да. На четвърто място е едва на четвърто място е не убивай. В йога е сложено на първо място. Даже не не убивай, а не насилие. Защото понякога може да започне невинно насилие и да свърши с убийство. Първото е не насилие. Защото каква полза, ако изповядаш някаква религия и си набожен, а отнимаш човешки живот? Затова йога не се интересува ти дали си атеист или си религиозен. Това са общочовешки принципи. Те нямат никакво значение. Дали си християнин, дали си мюсюлманин, дали си комунист, дали си капиталист. Всичко това са допълнителни штрихи. Основното е като човешка същност. Затова ти казват първо ахимса, първо ненасилие. Методите, които помагат след принципа на ахимса, пранаяма. Няма да се повтарям, всеки един от вас, който практикува продължително време, примерно половин час, и се наблюдава, усеща как вътре от него отпада напрежение. Насилието излиза. Всеки, който продължително практикува асана, потопи се в практиката, още повече, ако има неблагоразумието, нали, да практикува не половин час, ами 3 часа, и усеща как нещо е изтекло от него. Защото насилията и физически, и психически имат любими места. Тука и в коремния мозък. Но това са любими места.
Но те са навсякъде. Дори в малкото си пръстче на левия крак, пак имаш насилие, струпане. Усукването, продължителното, разтягане, усукване, не само води до динамика на кръвта, освобождава от насилие в места, които изобщо могат да не подозираш, че ги има. Както има така наречените триангулярни точки. Тригерни точки, извинявайте. Тригерни точки. А ти имаш проблем тук в главата, пък те боли и тук. То се е събрало и тук. Една точка и се чудиш около да съм ударен, не съм ударен, пък ме боли. И като почнеш тук да масажираш, изчезва проблема от главата. Така че ние сме една холографска плака. Знаете ли каква е разликата между холографската снимка и обикновената снимка? В обикновената снимка във всяка една точка има само една точка от обекта. И ако, примерно, една снимка, портрет, го нарежеш на парченца, обикновена снимка, ти ще видиш в едно парченце, ще видиш няколко точки. Но не виждаш цялата снимка. Ако холографска снимка със същия този портрет е нарежеш на хиляди парченца и вземеш едно от тях и го сложиш на лазера, виждаш целия образ. Тоест, ние навсякъде имаме информация за всяка точка от себе си. Ние във всяка една точка имаме насилие и всяко насилие, което е, примерно, в малкото пръстче, то изпраща импулси и те насилва навсякъде. Ние сме една мрежа, енергийна мрежа. Затова са тези методи в йога, за да го преживееш, а не само да мислиш, да говориш, да се съгласяваш или да спориш. Те имат строго практическа насоченост. Правиш и го преживяваш. Ма кой казал тъй или не или тъй, няма никакво значение. Отговорите са вътре в теб. Да, въпросите, големите въпроси за йога идват от Хималаите. Но отговорите са вътре във вас. Просто там трябва да ги намирате. Йога е пътуване навътре към себе си. Едно пътуване, в сравнение с което всяка една екскурзия до всяка една точка на земята е като детски каприз да ти купят балон. Прекрасно е, купи си го. Обаче главното е да влезеш навътре. Да, в началото, както веднъж един ми каза, ко да гледам, ко да кумам да видя, нали? Той няма концепция, той няма концепция, защо трябва да има интроспекция, защо трябва да се обръща навътре в себе си. Ами тогава още не знаех да му кажа, ами, виж какво, това е вероятно, защото не само при тебе, при всички ни е забранено. Казах ви, с лекота можем да променяме света. Можеш да бутнеш, да направиш нещо. Вътре обаче, бутнеш ли там, ми не става. Блокиране е десния мозък. Много по-добрата част от нас. Левия е гениален. И когато споменах за синаптичното урязване, зато и че не ставаме толкова умни, колкото трябва да бъдем, евентуалното възражение е то, защото сме много умни, зато и сме на той дереже. Да, прави сте. Атомната бомба не е измислена от овчар. Тя е измислена от умни хора. Само, че знаете ли каква ни е трагедията? Трагедията ни е, че ние не сме умни. Ние сме половинчато умни. Ние сме осакатено умни. Това е трагедията на човешката цивилизация. Ние само си мислим, че сме умни. Ние сме срязани наполовина. Когато се отвори и дясното полукълбо, когато започне комуникацията, тогава ще станем умни. На този етап сме само семка от кедър. Само семка от кедър, на която и предстои много дълъг път да се превърне в дърво и даде плодове.
И още един метод в йога за въздействие върху работата на гените. Медитацията. Знаете ли какво означава теломери? Да? Знаете, предполагам. Това е един модел на една верига ДНК. Тук по средата са записани различни данни. В края на тази верига има едни такива пръстенчета. Наричат се теломери. Когато човек е млад, тези пръстени са много. Обаче, разболей са по-сериозно, един пръстен пада, втори пада, минават годините, почват пръстените да намалят и колкото повече намалят тия пръстени, толкова повече спада защитата на организма. Болестите и старостта редуцират, премахват тези защити на ДНК-то. И се е считало, че това е невъзвратимо явление. Дори когато искат някой да се застраховат много за много пари, минават и такъв преглед. И като им видят в гените, а че тук теломерите им ги няма половината, казват, не, отиди в друга агенция. Защото разбира, че може да се наложи много скоро да плащат големи суми. Какво се оказва? Хрумнало и на една лекарка, че да пробва какво ще и въздействието на медитацията върху теломерите на клетките. Избират доброволци, правят 300 човека доброволци и 300 човека контролна група. И в един голям комплекс, като този, в който сме, само че сред природата, с едната група, контролната, казват, правете каквото искате, нали, на лоби бара, разхождайте се, ваша воля. Другите, в продължение на един месец, сутрин и вечер, по един час медитация. Преди това измерват теломерите и на двете групи. Само след един месец, дневно 2 часа медитация и то на хора, които не са били професионални медитатори, да го наричам, а са любители, хора, които искат да експериментират, установяват, че теломерите почват да се връщат, да се възстановяват. Съответно и здравето им да се подобрява. Да, до тогава всички са чели, включително и тая лекарка, че медитацията оказвала възстановяващо въздействие върху здравето на човека, но западният човек е малко скептичен, меко казано. Айде сега ще стоим ние по един час без да правим нищо и ще оздравеем. Оказва се, че освен на това, което ви споменах, още какви гени, описане, това е много такъв, доста пространен труд, точно какви гени почват да се синтезират, какви свързващи вещества от медитацията. А медитацията също явно не е измислена от хора, които са стояли в пещерите и са търкали две дървета, за да запалят огън. Изобщо, всичко, което идва от йога, погледнато от този ъгъл, идва първо да осъзнаем, че една част от нас не е от тука и това, което не ни върши работа, това, което ни пречи, има техники, има методи, това нещо да бъде
регулирано, да бъде преодоляно. Историците имат една приказка: който не си знае миналото, няма бъдеще. Това не се отнася само за нас като българи. Това се отнася изобщо за човечеството. Ако то реално не си знае миналото, неговото бъдеще е обречено. Представете си за момент, а че вие познавате само единия си родител. Който е като всички нас с много недостатъци. И не само вие, никой не го познава. Никой не познава другия ви родител. А в същия момент другият ви родител е звездно създание с неограничено космическо съзнание, което погледнато от земна гледна точка, това създание има божествена същност. И тази божествена същност той ви е предал на вас и тя е вътре във вас. Но вие не знаете. И вие избирате да вярвате в това, което другите са ви казали, че сте, както и това, което вие вече сте повярвали, че сте. С което затръшвате вратата на собствения си затвор още по-силно. От дете до юноша, до младеж, преживях три етапа. Първият, като дете, смятах всички хора, не само семейство, всички, които идваха вкъщи, за съвършени същества. Така ги гледах. В същия момент знаех, че аз съм несъвършен. И това много ме потискаше. После, като минаха няколко години, почнах така, по кокоря се почнах да виждам, че и другите не са много съвършенни. И те имат кусури. Минаха още години и така някак се получи, аз не знам точно как, едно преосъзнаване. Казвам, не, греша. Наистина всички хора са съвършенни. Обаче имаше едно противоречие. Не можех да разбера защо понякога хората около мен, които знам, че бяха съвършени, се държаха на моменти отчаиващо несъвършени. И това се превърна в една дилема. И когато имаше някакъв конкретен повод, някой близък, познат направи някаква простотия, аз си задавах въпроса пак. Може ли този човек да е съвършен и едновременно да е несъвършен? И чисто логически знаех, че не е възможно да са верни и двете. Но всеки път, когато мислех, стигах до един и същия отговор. Верни са и двете. И двете са верни. Но още не можех да разбера защо и как. Коя беше причината? Хората да са хем съвършени, хем несъвършени. Докато случайно не чух една реплика от професор Лозанов, когато го попитаха
как му е хрумнала идеята да направи първия в света научен институт по сугестология. И той каза, ами, като млад имах един много особен сън. Сънувах, че всички хора са заспали ангели, паднали от небето и забравили за своето величие. И в мен се породи мечта да намеря начин да събуде тези заспали ангели, тези хипнотизирани богове. И тогава осъзнах. Това беше отговора, който търсих. И осъзнах и още нещо, че без да си давам сметка, още като юноша, аз съм открил един такъв друг, много древен метод за пробуждане на заспали ангели, на хипнотизирани богове. Нарича се йога. И ако понякога успявам поне да разбутам хипнозата на някой, считам, че съм си свършил работата. И че това оправдава и появата ми на този свят. Това беше, което исках да ви кажа, мои скъпи богини и богове. Благодаря. Тук имам един въпрос. Ако човек не консумира месо, нужно ли е да приема добавки, витамини? И какво ви е мнението и за приемането на всички добавки? Ами, аз мисля, че по някакъв начин отговорих. Ако вие установите някакъв дефицит на някакви витамини, вземайте. Ако сметнете, че добавките ви са необходими, вземайте ги. Но си запишете и това на органайзера, че цялата Менделеева таблица да приемате, включително и добавките. Няма ли го и другото хранене с директно възприемане на енергия, на прана, ще бъдете в състояние на дефицит. Така че това е моят отговор. И много внимателно бъдете много внимателни, защото понякога човек му се внушава, че нещо трябва да се вземе по един много нечистоплътен начин. Отваряш Фейсбука и изведнъж виждаш там, еди кой си доктор го набиха и като имаш глупостта, като мен да отпрочетеш по-нататък, разбираш, че той дал нещо панацея и каква е тази панацея? Ами еди коя си добавка, която нали, всичко ликува. Бъдете на штрек. Много при сериозни изследвания ви кажат, вижте, имаш нужда от това или това, вземайте го.
Но имайте предвид, че пак ще го кажа, може да приемате цялата Менделеева таблица, ако не правите пранаяна, ако не правите асана, ако не практикувате медитация, не приемате ли енергия, другия тип енергия? Защото ние имаме два вида енергия. Един е от материя, приемаме енергия. Другата е другия тип, директно възприемане на енергия. Винаги ще бъдете гладни и ще ви липсва нещо. Освен това, за да бъде здрав човек, да ви го кажа ли пак, имаме нужда от 7 вида храни. Знаете ги кои са храните, нали? Кажете ми пак. Добре, ще ги кажа. Първата е материална храна. Плодове, зеленчуци, ядки, така. Втората храна, за да бъдем здрави, е сетивна храна. Нашите сетива трябва да се хранят с подходящата храна. Имаме нужда от ментална храна. От мисли, които нахранят, които ни дават сила, а не от мисли, които на унищожават, които на съсипват. Имаме нужда от етична храна. Всеки има нужда от някаква етика. Дори и престъпника, той си създава някакви, макар и псевдоетика, но той си създава някакви правила. Има нужда от някаква координатна система. Имаме нужда от естетична храна. Всеки има нужда от някаква форма на красота. За един може да е кич, за друг да е произведенията на Христо Явашев. Всеки има нужда, за да се чувства пълноценен. А последния последният, той също е от най-важните, защото всичките са важни. Това е духовната храна. Това е потребността да обичаш и потребността да твориш. Без да имаш обис в сърцето, без да дадеш воля на способността си да създаваш, човек е гладен. Една храна да липсва, ти гладуваш. Трябва да ги има всичките храни. Да видя другия въпрос. Интересуваме начина на хранене и кои храни са изключени от менютове. Ами те отдавна са изключили месо, риба, тези неща. Казал съм го и друг път. Тялото само да добавя. Кога започне да практикувате, но сериозно, а не така срещу Коледа или срещу, нали, летния сезон, или след Коледа, да. Кобещо, аз мислех, че дрехите ми са отеснели от пиралната, пък те били от хладилника. Да. Когато започнете да практикувате, ще забележите един закономерен процес. Тялото ви почва да дели храната. Почва да не иска тежка храна, трудно смилаема храна, храна, която има много токсини. Моля? Да не иска. Почва да я дели. Казвал съм много пъти, аз съм бил като дете месояден, просто не вярвах, че от йога може да се случи такова нещо, ами след година и половина просто отпадна. И това го наблюдавам при много хора. Тялото ти просто дели. Ти не можеш да накараш, примерно, едно животно да яде мръсна храна, обаче човека мога да убедиш. Случва се, защото ние не едем месо вкъщи, айде да им взема там кученци и коти, някой път взимам по някой парче кренвирш, някой път го еда, друг път не ще го еде. Не ще. Разбирате ли? Човека мога да го излъжиш. Да, както един професор, колко е професор, колкото аз съм астронавт, ама така, води се професор, излиза, някъде го мярнал, ние нямаме телевизор вкъщи, но не спомня някъде на един телевизор и казва, знаете ли коя е най-полезната храна за захранване на кармачета? Викам, бре, и той то възрастен мъж, пък от тези неща разбира. Кренвирши леки!
Представяте ли си? Кренвирши леки, да, това било подходящо да се захрани детето от майчената карма да мине на храна. Та, практикувайте, нещата си се подреждат. Кажете ви. Да. Има едно изказване тук, аз го бях чул и сега потърсих и ми излезе веднага в един от форумите. Петър Дън за практикуването на йога. Нещо го подкрепвам, даже отхвърлям по всякакъв начин, понеже съм усетил ползата. Методите им са свързани с големи рискове и те не са пригодни за физическото тяло на европееца. Запомнете добре това. На мен това се струва доста абсурдно като твърдение и не отговаряш на листата, защото аз лично от себе си съм усетил ползите и напредъка и в духовен и какъвто енергиен план дори. И много абсурдно се стори това твърдение. Какво мислите за това като цяло и защо според вас... Може ли? Да го чуем, да. Твърди това. Аз имам някакво. Ами, те обясненията могат да бъдат много. Например, ако той казва, речеме, стойка на глава, сиршасана, аз съм я правил много и в началото и другите я правеха, до един момент, до който забелязваш, че на някои хора не им действа добре. Защо? Защото европейците, в сравнение с индийците, имат много по-гъста кръв. И обръщането и дългото време стоене на глава може да нанесе големи поражения. Това е само едното. Другото е, че как прилагаш един метод. Много пъти те някой взема от улицата нещо и се опита да го пригоди и казва, о, не става, нали, тъй, само си навредих. Има едно друго общо правило, че и най-доброто нещо да дадеш на един временно ограничен човек, защото смятам, че няма постоянно ограничени хора, той ще го превърне в пародия. Те затова, нали, за да запазят целостта на йога, както е трябва. Да, да. Да, аз като младеж, да, бях чул, така че се предавал само от учител на ученики, който така видят го, че за него е табу. Между другото и Айнгар е влязал с много големи усилия в йога. Нали му знаете историята? Неговият учител е Кришна Мачария. Шри Кришна Мачария, който женен за сестра му. И той казва, охо, така, как се казва, не, зет ми е, ми. Да, зет ми е голям. Йога отива при него и казва, аз искам да тренирам. Той го погледнал, казал не. А там тренировката, практикуването било един брезент опънат насред Мегдана. И там 3-4 души с Кришна Мачария, другите подсмърчат отстрани на слънцето, заминават, стоят, заминават. Той казал, не, ти казва си за кшатри, ти си за воин, ти не си за йога. И той обаче упорит стои на слънцето и гледа. И се практикува, обаче той нищо не му казва. Станало така, че Кришна Мачария трябва да отиде, поканяли го в Бенарес, естествено трябва да отиде с един от най-добрия си ученик, който да прави демонстрации, защото там така е, нали, учителя не практикува и да обясняваме някой от добрите. Те практикуват, а той обяснява така правете. Тъй. И точно преди да замине, този ученик го фанала дизентерията. И той да не са провали, казва, айде, ела, така, нали? Обаче, този като се хваща, стои нещо, наистина прави демонстрациите, всичко. И така вече се закрепва и остава в потока на йога. Но който така има наблюдение, той наистина има душевност на воин. Той е завоенен. И беше много комично, защото аз като студент съм чувал за него,
После четах за него, но никога. Не, виждал съм някакви циклоснилни снимки и на един семинар ми подаряват един диск. Обаче то в така приказките диска не е надписан. Мина време и аз, чакай, какво са ми дали. Пускам и гледам някакъв йога семинар, много голям, в Москва. И един индиец, който прави йога, показва, т.е. той показва, нали, това, което ме впечатли, викам, то сякаш малко прилича на... Дет съм виждал в стари снимки, сякаш малко мяза, викам, на Айенгара, ме, дали ще и той. И това, което ме впечатли, той направи така. Ха! Ха! Кръка! Трак! Трак! Викам, той не мога да е Айенгар. И обаче изгледах видеото, изобщо и ни такива насечени движения. Пак аз, може би, защото тъй се случи да бъда самоук и съм създал една друга представа. Една мекота за йога. Аз не съм го чел. Просто повътрешно. Викам, не, той няма да е Кришна, няма да е Айенгар. Обаче накрая изтича. Айенгар на йога фестивал в Москва, там 2007 или 2008 година. И отивам вечерта на практика и казвам, разказвам историята, викам и да знаете, ако това е йога, аз не съм йога. Ако това, което видях, за мен не мога да го приема. Той е явно темперамент, той го е усетил и Кришна Мачария. Той после го четах за Кришна Мачария, че всъщност той има темперамент, такъв боец, воин, самурай. Макар че всеки човек може да намери начин да практикува и да прилага йога. Тазадънов, зависи как се тълкуват думите му. Може да добавя нещо? Да. Общо взето няколко изречения надолу казват, нали, той е някакво тълкуване на него, но явно ги е казал, че йога е остаряло учение и с идването на Христос вече, нали, тръгва новата вълна. Нашто гарджи, да. Тук звучи много, дали, само Христос е истината, всичко друго е лъжа, което... Значи, аз с големи резерви съм към това. Дънов каза или Баба Ванга каза, защото само е това да... Не. Добре. В същия момент, нека в същия момент да видим нещата, които се препоръчват от Дънов. Ами те са модифицирана йога. Той на друго място казва, че аз взимах от християнството, от изтока, от философията и направих едно ново учение, пригодно за българите към този исторически период. А пък някои от дановистите му правят много лоша услуга, като постоянно тръбят, че Айнщайн бил казал, аз съм велик, но Дънов е още по-велик от мен. Добре. Ако ви толкова уважавате един човек, както Айнщайн е бил впечатлен от Дънов, ако изобщо са срещали, на протежение на 500 страници биография, никъде ли няма да споменеш за него? Чел съм книгата на Айнщайн, едната от многото. Няма, никъде не се спомена. Той е с цел, нали, ти знаеш ли какво каза комшийката, че аз съм много велика? Да, да изпъл. А това на интелигентни хора върши лоша услуга. И още извиняйте, нали, там последния въпрос. Теософското общество сте чували, те правят опити, нали, да създадат мировия. Да, за Кришна. За Кришнамурти. Техен проект. Не мисля, че е техен. Не. Аз имам някакво такова вътрешно усещане. Би трябвало, може, би сега те. Има такива принципи, които са циркулирали в общественото пространство и човек може да ги прихване. Може той самия да стигне до тях без да имат връзка, защото историята ни има такива случаи, те са малко по-страни, но пак служат за пример. Как, примерно, в един и същи момент, двама човека в две различни точки на Земята измислят едно и също нещо.
примера с радиото. Трима човека, Попов, Маркони и още кой беше. А пък има две изобретения, които са патентовани в един и същи ден от 8 различни човека в различни части на Земята. Нарича се синхронично, синхронно мислене. И другото нещо, което нали, говорихме, стигаш до едни изводи и изведнъж чуваш, че еди кой си, де ти догава не си чувал за него, той ти казва същото. Ами, защото когато слезеш достатъчно навътре в себе си, влизаш във връзка с всичките. Принципа на конуса. Колкото повече влизаш навътре, толкова повече излизаш навън. Колкото повече влизаш навътре, толкова с повече и по-голям периметър правиш връзка с другите. Други въпроси? Няма. Има ли? Да. А тялото ни е със смесен происход, земен и извънземен? Моля? Ако тялото ни е със земен и извънземен происход, тогава душата се скъпва. Значи това, което сме получили от извънземните, именно е тая способност да се разширява съзнанието ни и да възприемем все повече и от повече от космическото съзнание или от Бога, както ти харесва. Но на тях дължим тази заложба да се отпуши съзнанието ни, да се отпуши ума ни. Значи те залагат неща, всичко от себе си, както споменах вече, но на даден етап са дали само работещи, са пуснали само тези модели. Да можем да променяме, да вършим работа съзнателно, защото маймуната не може да копае. Нали, обаче човека може да копае, но до там стига. Но целият потенциал е вътре в нас. И това всеки един човек вътре го знае. Как ще си го каже и дали ще си го каже, е отделен въпрос. Но колкото повече навлизаш навътре, за разлика от оня дед ме пита, кой има вътре, нали? Бял дроб, черен дроб. Не. Толкова с по-голяма бездна се отваря. В един момент ти просто виждаш една вселена в себе си. И тогава проблема не е какво да правиш, а какво да не правиш. Нали, имам предвид за избора на младия човек, че той като тръгне по житейския път, века и сега с кого се занимавам, какво да правя? Ме то, нали, освен адвокат, счетоводител, там програмист, къде да си намеря? Място, защото нито от тия една от тези 3 или 4 или 5 дали, престижни професии в кавички, нали, не ми са по сърцето. Боже, как се ограничава човек, сам си слага бариерите. Затова тръгнеш и навътре, в един момент откриваш все повече и повече възможности. И тогава проблема вече идва, когато реализираш няколко неща, се явява другия проблем. Не какво да правиш, а какво да не правиш. Защото разбираш, че само за едно нещо да се посветиш, не можеш да го изчерпиш. Това е. Но е хубаво, когато изберете нещо, което ви е вътре по сърцето, копайте. Копайте навътре. Да, да. Сега, това може и така да е. Аз нарочно казах, че това е една безкрайна тема, че някои искат, други не искат. Мен вълнуваше въпроса и това, което исках да споделя с вас, е практически има ли доказателства, има ли жокери, практически жокери в Йова, които да потвърдят, а че в нас има нещо отвън, което е умишлено, създадено и което може да се преодолее. Оттам нататък вече тя е безкрайна тема и за пришълци и Ерих фон Деники. Въпросът е йога от тук или? Не, и ние сме извънземни и йога е извънземна. Нали, да го обобщя, да. Точно, това е. И ние и тя е от Земята. Сега, дали са дошли от същата планета или са от друга? Дали ако са от същата, също са еволюирали и в един момент са ни дали това като противоотрова? Защото знаете и древногръцкия мит,
за Прометей, нали, че той дошъл и дал светлина на хората. Нали. Той им дал светлина на съзнанието, огън на съзнанието, обаче те превърнали огъня в средство да си пекат шишчета на барбекюто. Да. Нали казват, че първия йоги и гуру е Шива? Да, да. Аз съм чувал за него, казват, че в Кайлаш, когато да. Се е качвал в Кайлаш, е изчезвал по 6 по 12 години. И се е качвал в определени периоди, което най-вероятно е го е правил в тези определени периоди, за да може да се направи пътуване в слънчевата система по какъвто и начин да е било. Дали е било физически тялото или само състоянието. И казва, че по описанията, които са за него, той бил по-висок, по-едър, по-такъв, казва, че най-вероятно няма данни за родители, няма данни за смърт. Казва, че много е вероятно произхода му да не е земля. От тук, да, да. И още нещо за Шива. И още нещо после за Международния ден за йога да добавя. Добре, добре. Съм по-стар, по-бързо забравям, нали? Значи, сега се сетях тук за една от легендите за първия йога, който се появил на земята. Значи, Шива обяснява на жена си първата. Тя го пита, той си практикува, обаче сега, кажи какво правиш? Ти са женски работи, тя не те интересува. Обаче в един момент, нали, можал да стиска, казал, добре, ела сега, ще ти покажа тайните на йога. Но цъкън да не си шушнала да ходиш да разправяш на други. И почнал на брега на реката, на морето, почнал да й показва различни асани. Хора нямало. Те са скрили, дали, от хората. Обаче имало една риба, но тези хора са били получовеци, планета на маймуните. Но имало една риба, която надничала от морето. И тя видяла какво Шива показва на Парвати. И тя започва да прави същите неща. И тогава се появява и първата асана, Матсиасана, риба. И това рибата се трансформирала и станала първия човек. Следствие на това, което са гледали, което е гледала от Шива. Да, кажи за деня на йога. Не е вярно, бе. Не е вярно. Не, бе. Не, не. Друго не си разбрал. Не е ден... Йога е всеки ден. Не е на 25. Да, да, да. Че това е единствения път в нашата приемна резолюция на ООН 2015. Това е единствения път, в който 177 държави се объединяват да приемат една резолюция, да приемат йогата като международна... Йога. Йога, не членувай. Йога, да. Като международна призната и така и в тая връзка йога ще е водещо духовно учение за бъдеще. Ами да, защото обединява хора с всякакви разповедания, стига да не са толкова задръстени, нали? И с всякакви да. Идеологии. Нали, знам да. Християните. Да. Да. Не, да, прекрасно е, защото всъщност, забележете, пак войните се връщам. Какви ли не войни, религиозни войни, икономически, политически, идеологически, всякакви войни. Даже и в Индия християни, мисулмани, да сте чули някой индийски ашрам да се дигнат и да отидат да бият другия ашрам, защото ние правили по друг начин извивката. Или пак прана яма, или пак не правили такава медитация. Значи, само и той е простичък факт. Говори изключително много за дълбочината, за същността на йога. Когато преди там 10 години ли канят Далай Лама на един симпозиум на всички религии и му дават думата и той казва, на този етап от развитието на човечество всички религии са излишни. Ступор! И продължава. Не, че казва, имам нещо против. Въпросът е, че всяка една деноминация обхваща един сегмент от човешкото общество. Ами остават и ни други, дето те не са религиозни. Тях какво да ги направим? Да ги кремираме ли? Защо е излишна? Защото към този етап човечеството има нужда от общи етични норми.
И много красив пример. Казва, религията е като една чаша с чай, с вода, в която слагаш чай. И може да сложиш един чай, може да сложиш друг чай, будизъм, християнство, юдаизъм. Обаче каза, без вода чай няма. Може да пиеш вода без чай, но не можеш да пиеш чай, в който няма вода. И общите етични правила са като водата. Те важат, те трябва да са приети от всички, хора. Без значение на цвят на кожата, вероисповедание, идеология и така нататък. Защото ние имаме два пътя. Или към просветление, към проумяване и към приемане, към толерантност, или пък към самоизбиване. Както каза Ганди, ако следваме принципа око за око, рискуваме всички да ослепеем. Но промяната на света започва от теб. От теб, от теб, от всеки един. Това е. Съвършено същество, съвършено общество не може да има от несъвършени индивиди. И обществото е всъщност сбор от индивидите. И колкото повече хора обръщат внимание на базови човешки ценности и се ръководят по тези ценности, толкова живота на всички ще бъде по-красив, по-пълноценен, по-смислен. Това е. Благодаря ви.